Над Черноморието ще бъде предимно слънчево, ще духа умерен северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 21 и 30 градуса, на морската вода между 22 и 24, вълнението на морето 1 бал. Автобусите на градския транспорт се движат по разписание. Пристанище Варна е отворено. Полетите на летище Варна се извършват по график. Повече информация може да получите на телефон 052 573 323. В сряда ще бъде предимно слънчево, ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 20 и 29 градуса, на морската вода между 22 и 24, вълнението на морето 1-2 бала.